I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. Дойде в Green Park да си припомна какво е в този фитнес и беше много по-ужасно, отколкото си го спомням, не знам за какво. Студено е яко, по принцип навънка има слънце, обаче този фитнес е по 10 градуса, Ще чакам ето към момчетата да свърши тренировка и ще се разкараме на някъде. Много обичам, когато времето е приятно. Не знам как навънка е 20, вътре в фитнеса е минус 10, някакъв, той като подземие и е супер студено. Заболеха ме раменете, китки, лахти, всичко е леш, по-худо не тренирам. Тази седмица видях тази баба да се мъчи да пренесе този кашон, беше изгърбена, беше супер трудно, заради това казах на тези момчета, с които бяхме в фитнеса, да отидат и да й помогнат, след което се оказа обаче, че не е само този кашон, ми бяха супер много. Буквално имаше около 30 чанти, 50 кашона, не преувеличавам, имаше супер много работа. Браво, нали, евала на момчетата, че прекъснаха своята тренировка, за да помогнат. След което отидох и аз малко да бутна едно рамо, защото си е кофти, е хубаво да сме добри хора. Накрая се включих и аз, че има супер много бокуци. Малко му не знам кой е този трикат. Малко му кажи здравей, ангеле. Здравей! Кай да се абонират, брат? Абонирайте се! Yeah, for real! Кевине? Сигурно някои от вас се питат каква е логиката на това видео и аз не знам. Двете неща, които иска да кажа в това видео е, че трябва да бъдете по-добри хора, да помагате на по-възрастните и на по-слабите от вас. Като второто нещо е, че не трябва да ходите в по-евтиния фитнес, просто защото е по-евтин и да се задоволявате с това да ви стоя, докато тренирате, да ви бръстаете от това, да няма нужните уреди и неща, които ви трябва да си направите тренировката. По-хубаво дайте 10-20 кинта повече за целия месец, обаче да знаете, че като правите тренировка, я правите как си трябва, като мен. Стане малко по-дълъг този клип, ще прочита малко хейт коментари, за да видя хранят ли ми с големия чепак или не. Та първия хейт коментар, който получи Хевър, беше този, на който някакъв пич казва как едам бутам 100 кг 9 пъти и как са с лоша форма, макар че ако изключим, че не правя пауза, може би формата ми е едно от 9 от 10, понеже нито лаксите ходят настрани, нито нищо, и ми казва, че не е схванал базика, не знам и си нямам никаква идея как не го е схванал. Втория хейт коментар, който получих, е на видеото с трансформацията, където съм качил 40 кг, то пич казва, честно казвам, за 3 години не си покачил много мускулна маса. Като мога да кажа, че за тези 3 години въобще не съм бил сериозен, пропускал съм супер много тренировки, може би съм ходил средно по 3-4 пъти на седмица, като съм си взимал почивки от месец, даже когато почна коронавирус, пандемията, буквално една година не бях правил абсолютно нищо, което не е оправдание, обаче все пак не мисля, че трансформацията е кой знае колко зле, имайки прави, че съм качил 40 кг и съм си отвоил силата на лежанка от 60 до 120 кг. Не мисля, че без да е даже никак. Третия хейт коментар е под първото ни видео с Бад Венци, който го си така не се прави силово, отиди си вземи ваучерите за храна обратно, не знам дали си гледал канала на Макс Тру, еди кво си, но този човек е машина и така. Това не знам дали е точно хейт или просто някаква критика. Да, силовите, които направих, не беха много чисти, да, имаше читинг от моя страна с краката, обаче все пак на 17 години 90 кг не мисля, че е толкова зле, понеже повечето хора не могат и едно така, дори да са 50 кг, и наистина не мисля, че ги правят чак толкова зле, имайки преди, че не тренирам на лостове. Този коментар е същия, така че няма какво да го коментирам. За съжаление, нито в YouTube, нито в TikTok, нито в Instagram има повече хейт коментари от това, може би защото съм безгрешен или може би защото още нямам толкова популярност, така че ако може да напишете някакъв хейт коментар по това видео или да ми станете някакъв редовен хейтер, за да мога да включвам повече такива
И ако някой ми напише много оригинален хейт коментар, ще получи шаутаут. Наистина искам да прочита някой legit хейт коментар. Та не остана много заказване, мога да ме последвате в Instagram, където качихте едни нови снимки и повечето хора, които ме последват, ще ги последвам и аз, понеже следвам само 100 някакво човека и дай да ги направим поне до 300, да я знам. Също така се абонирайте и харесате този клип. Yeah.